Здравейте! Обръщам се към всички наши приятели, които обичат оркестъра на Янко Слуна. Искам да кажа, че всичко, което е капарирано, всичко, което е записано в нашия тефтер, ние си го имаме и си го пазиме и всичко ще се изсвири както трябва. Такава беше волята на нашето братче. Ще се постараем да веселиме всички наши фенове. Всичко както беше преди, ще продължава. Молявам хората да не се притесняват за капарато, за датите. Всичко си го знаеме, всичко си е при нас. Всичко ще си изпълни. Певците са си пак същите. Аз и моята колежка Кети сме на линия. Няма да има проблем. Всичко ще е окей. Ако иска някой допълнителна информация, утре от 6 часа сме в квартал Христо Ботев, на плажа ще свириме. Заповядайте да видите, че оркестърът е актуален. Телефонът ще остане същия, как беше бите? 0877 14 28 38. Това е номерът на Янко Слуна. Телефонът е при нас, актуален е, обаждайте се, ние сме на линия. И да допълна името на оркестъра ще остане Янко Слуна.